Така, здравейте, аз съм Кристиано Роналдо и първо снимам с нова камера, затова може да ви излезе малко по-странно и така. Сега да започваме. С Майнкрафт филмче. Имало един път един селянин, на който много му се ходило до туалетна. Как ми се сере! Мале! Къде да намеря Кенев? О, ето там. И човека се изстрелял за там за минутки. Я. Чест? Няма интересни неща. Табелка. Кенеф разруши 2 блокчета и ще го видиш. Много странно. О! Кенеф! Ей! И той се изстрелял към него. Ух! Тук да мога да умра в пикнията си. Чакайте да си сложа едно копченце. Да си се скача. Езо е. Леле. Така ми олекна. Леле. Точно така исках. Мале. Довиждане и до скоро. И не забравяйте да се абонирате за моя канал.